Здравейте на всички, то всъщност всички силно казано, защото това е първия ми влог. Сега тепърва се запознавам с техниката, тестваме микрофончето. Изкарах мотора малко в студа. Едно бързо градско ще направим, за да видим как функционира микрофона. Дали има много шум. Макар че в града като караме с ограничението, едва ли да има някакъв проблем да ме чувате. По-скоро това ще се случи като караме извън градско с по-високи скорости. Визиора ми се запотява, тъй като съм сложил прозрачния визиор. С тъмния карам по принцип, на него има пинлок против запотяване, естествено. Но няма кой да се разправя, само да ги прехвърля, тъй като аз с прозрачния не карам. Но такива са обстоятелствата. Сега няма как да караме с тъмния визиор в града, защото най-много ще си изпотрепим. Камерата в случая е Insta360 по 5. Его бащата. Insta360 по 5. Номер 5. Микрофона също е на Insta360. Надявам се, че ще свърши хубава работа. И така. Навънка е някъде между 9-10 градуса. Аз съм планцук, естествено. Но бързо ще приключи тази обиколка. Както казах, идеята е само да тестваме камерата и микрофона. Де. Камерата е тествана, да? Така. Може би да има някакъв шум, тъй като не съм затворил визиора напълно, да не ми се запотява. После ще видим какво ще се получи на компютъра. И така, както казах, нямам гледаемост, нито последователи, съвсем навлизам в нещата тепърва. Или поне ще се опитам да навлеза в нещата, де. И така. Между другото не е толкова студено. Очаквах, че ще ми е по-студено само в Ланцук. Все пак е и 8 часа вечерта, ама за сега ядва се. Идеята ми е, обмислям да си направя един канал в YouTube. То най-вероятно и така ще стане. И главно ще си качвам, да знам, някакви кратки видеа. Повече да си ми остават като за спомен един ден от караният. Пак сега ще видим дали ще ми се получи и дали ще ми се занимава като цяло да обработвам видеа, защото лесно е да снимаш, трудно е да обработваш. И то не е трудно като умения, всъщност то си изисква и определени умения, но по-скоро е трудно, много време отделя, много време изискващо е. За това, но ще видим, де. Ще се опитам да си правя някакви кратки видеа, без някакъв тежък едит на тях. Както казах, някакъв дневник такъв, като за спомен да си ми е.
Сега не съм тествал камерата нощно време да видим как снима. По принцип казва, че доста добре се представя в сравнение с предните модели. Тъй, че сега за сефте ще видим в тъмното как се представя. Между другото, трейсърчето се оказва, че има доста добри фарове. Нали, доста добри, не знам сега на по-новите мотори как е положението, може би имат много по-добри, но сравнително добре свети. Предстои да му монтирам ролбари, на които ще бъдат сложени допълнително фарове, тъй че нощно време няма да се притеснявам по принцип от това, че няма да имам фарове. И така. Направим една бърза обиколка на града. Като цяло градско много мраза да карам. Независимо дали съм с колата, дали съм с мотора. Главно с мотора е отврат. Тъй като главно в нашия град. И то вече като цяло в повечето градове е станало лудница, ама повечето карат както има кеф. Горе-долу на нивото на Индия, онея с рикшите, същото положение. Та така, обслужил съм моторчето, тъй като имам още един. Вчера се погрижих и за двата, сменил съм им маслата, филтрите, маслените, готови са за сезона. Надявам се всичко да е точно през този сезон. Безаварийно пожелавам на всички да си прекарате един невероятен сезон. Много спомени да създавате и да се забавлявате на първо място. Също и безопасността да е. Всички да бъдем живи и здрави на края на годината, да заземим моторите и да нямаме проблеми. За някой, ако се чудите, мотора, който караме, Tracer MT-09 Tracer 2015 година. Супер удобен мотор, икономичен. Лично моите виждания са, че в града се кара като колело. Другия ми е Yamaha FZ1 2009 година. Доста по-пъргав, доста по-мощен, сравнително по-мощен, де. Но това ми беше мечта, да си взема Tracer и така се и случи. FZ-та също си го държа естествено, когато ми се кара малко по екстремно, да кажем. Но това главно си го ползвам за разходки и да си правя кеф. Началото може би ще ми е странно да говоря пред камера, по принцип не съм срамежлив, някак си
Друго е като говориш пред камера и знаеш, че може би ще така гледат хора. Дали ще бъдат доста, това зависи от мен, дали качвам редовно клипове, естествено, дали правя някакъв контент. Но с течение на времето ще разберем. Ако естествено, ако не ми изчезне мотивацията много бързо да правя клипове, но както казах, с времето ще разберем. Послушах съвета на един колега, даде ми съвет да пробвам да снимам мотовлогове, тъй че ще пробвам. Да много бъде интересно, ако гледа. Това ще бъде първия клип. Всъщност не съм сигурен дали ще го кача, де. Тъй като, както казах, за сега е тестово и може би нищо няма да стане от микрофона, може би звука ще куца, но ще разберем. Ако всичко е наред с видеото, ще го кача. През деня карах, навъртях около 100 км, малко извън градско покарах и между другото чувствах, че ми е много по-студено, а се бях навлякал. Отдолу си бях облякал два клина, не един, два термоклина, дънките. Отгоре също се бях навлякал доволно. А сега в момента почти не съм се навлякал и не ми е толкова студено. Другото, което е за стойката, за начина на монтиране на камерата, не знам колко добре ще се вижда, тъй като в момента камерата, как съм я позиционирал, цялата картина минава през визиора, а пък сега в момента, доколко виждам, е леко мръсен. И това ще създава проблем. Лятото, особено като има мушички и там разни такива насекоми, като се полепат по слюдата и трябва да се чисти през определено време, ако искам да се виждат като хората. Просто начина на монтиране пробвах е тук отпред на слюдата, но стойката не държи камерата, в смисъл теглото на камерата то всъщност не тежи толкова камерата, просто самата стойка е толкова кекава, че не я държи изправена и постоянно пада и се удря в слюдата. Иначе там се вижда доста добре. Единствено ще се цапа лещата на камерата с мушички. Трябва да пък тя да се чисти, но няма перфектно щастие. Както виждате, и на каската съм си сложил стойка. Пробвал съм и със стойка за каската. Честно казано, нямам и много голямо доверие на тази стойка. Дали ще остиска. Още не съм пробвал да карам с нея, да видя дали ще остиска. Ще направя тест. Другото, което се чуда е, тъй като в момента записвам в 360, то е очевидно да записвам в режим 360, то като цял друг вариант нямам, освен да записвам в 360. Тъй като ако снимам Single Lens Mode, нали, режим една камера, няма да се вижда толкова хубаво, предполагам. Ще пробвам и това, естествено.
Идеята ми е от време на време, нали, да виждате и пътя, от време на време ще има и изглед към мен. Да не е скучно само да гледате пътя, естествено. То не, че като гледате мен има нещо интересно, де. Но все пак малко разнообразие. Имам и стойка отзад на стойката за куфара съм е монтирал, съм е залепил. Но тъй като нямам друга камера, може би от време на време ще свалям тая и ще я монтирам там отзад за малко по-различен ъгъл. И като цяло ще си играем. Сваляне, монтиране и така. Не знам колко време е това клипче. Мисля, че пообиколихме така набързо. Едни 10-15 минути. Което е напълно достатъчно според мен за видео. Лично на мен по-дългите видеа ми губят интереса. Не знам, може би при другите хора е различно. Затова ще се стрема да ги правя някакси по-къси. Стига да успея. Не знам дали ще успея да ги правя толкова къси, но ще го преценим в движение. Както казах, малко е лудница. И така, мисля да приключваме с видеото. Като цяло беше, както казах, тестово видео. Нека да го наречем първи мотовлог. Бърза обиколка из града. Ако всичко е наред, нали, с микрофон, камери и като цяло се получават нещата, следващия път обмислям да направя друго видео от някое каране, като се съберем с колегите. Но първо ще трябва да се сгрее времето, тъй като в момента за дълги пътешествия не е много удачно. Освен ако не искате естествено да се разболеете, това е гарантирано. Пък и не само, в крайна сметка в момента е студен асфалта, много пясъци има и не е много трудно да паднеш по принцип. Не знам как се случват нещата с качването на видео в YouTube в 360 градуса. Трябва да обърна внимание, тъй като до сега не съм се занимавал с такива неща. Като цяло съм фотограф. Главно съм наблягал на снимките, видеа от време на време съм правил, но такива по-кратки. И то като за хоби. Не съм се задълбочавал в обработването на видеа толкова. Но ще го разучим и това. Изцяло нов моторист съм, новобранец. Миналата година взех книжка, преди това покарах един сезон кросов мотор из гората малко. Тъй, че не очаквайте да виждате някакви екстремни ситуации, задни гуми, лягания по завой. Нали, единственото лягане, което мога да постигна е да падна някъде, ама това е. Това са ми възможностите за момента. Уча се в движение. Така и не се научих да карам на задна гума, ама май е за по-добре. Както казах, изцяло ще бъде нещо като
дневник с спомени. Си гледаме разни гледки и така. От време на време може и да взимам фотоапарата някъде да направим някоя друга снимчица. Ако някой има някакви съвети като за новобранец мотовлогър и не само, и моторист също, може да ги сподели. Също ако имате някакво оплакване от звук, картина, ще се постарая да ги оправям. Двумя са как да процедирам с самото видео. Например, когато не говоря, да гледате пътя. Аз като цяло ще наблягам да гледате повече пътя, естествено, тъй като ще ви бъде най-вероятно по-интересно, а не да слушате мен и глупостите ми, тъй като през повечето време ще трябва да видим какво да говорим. Идеята ми беше, когато не говоря, да виждате пътя, а примерно когато говоря, да обръщам камерата към мен. Някак си по-ефектно ще бъде според мен. Но това ще го преценя дали да бъде така. Ще пробвам едно-две видеа по този начин. Пробвам евентуално да монтирам и камерата, пак както казах, първо на каската, после може би пак ще върна стойката на слюдата, тъй като тук съм сложил на кормилото и съм сложил там, защото камерата някак си е предпазена от слюдата и от вятъра, а и самия адаптер на микрофона е по-предпазен от вятъра, да не излети, макар че ма съмнява, но все пак нищо не се знае. Шахтата. Направо ми подигна мотора.
Това ще бъде изрязано. От всичко най-много ме притеснява нощно време. Като карам, особено градско, има много забляни хора. Много разсеяни. То като цяло и през деня са разсеяни, но в тъмното по-трудно се виждаме, освен нали фара, който свети. Да не говорим, че има хора, които грам не разсъждават като карат. Отдавна съм стигнал до този извод. Няма проблем, документите си ги забрави вкъщи, ама ние се прибираме така или иначе. И така, драги зрители, които все още ви няма, това ще бъде всичко от мен за тая вечер, както Слави Трифонов казва. Направихме една бърза обиколка, не успяхме да се намръзнем. Мисля, че ще бъда удовлетворен от теста на микрофона и на камерата. И така. И до нови срещи. Това мога да ви кажа. Лека вечер на всички и всичко хубаво.